За нас е удоволствие да посрещнем в нашето училище кмета на община Разград, господин Добрев, заместник-кметовете и областния управител, господин Владимир Димитров. Днес, заедно с тях, ще дадем старт на работата по проект за рехабилитация с изпълнение на основен ремонт на част от открита площадка за физкултура и спорт в нашето училище. Проектът се реализира по програма на Министерството на образованието и науката за изграждане и основен ремонт на спортни площадки и физкултурни салони в държавните и общинските училища за периода 2024-2027 година. Финансирането от Министерството е в размер на 84 000 лева, като пълната реализация на почти 900 квадратни метра от откритата спортна площадка ще се реализира и с финансовата подкрепа на община Разград на стойност 50 000 лева. Както виждате, това е само част от целия спортен комплекс, който се простира на почти 3000 квадратни метра, тази част. Нашите усилия ще бъдат насочени в бъдеще да обновим и останалата част, така че да осигурим на нашите над 670 ученици отлични условия за спорт и развиване на талантите им. Нека ви представя накратко какво предстои да се случи. Теренът ще бъде покрит с специализирана каучукова настилка и ще бъдат възстановени и обособени 3 сектора за дълъг и висок скок, както и за тласкане на гюле. Лекоатлетическата писта, която огражда терена, също ще бъде изцяло обновена, като ще се положи ситен шамот в червен цвят, подходящ за бягане. Новата площадка ще може да се използва активно и за подготовката на танцови и мажоретни групи, йога занимания, спортни празници в училището и на общинско и областно ниво. Както знаете, в училище Васил Левски се провеждат редица общински, регионални, а и национални състезания. Затова за нас е важно да активираме процеса по обновяване на спортната инфраструктура. Бих искала да благодаря на общината за подкрепата в усилията да създаваме най-добрата възможна среда за развитие на подрастващите. Давам думата на господин Добрев и пожелавам успех и спорна работа и на строителния екип. Благодаря ви много. Аз съм много щастлив, че днес сме тук заедно, за да присъстваме на символичната първа копка на този основен ремонт, който започва в двора на училище Васил Левски. Безспорно, едно училище, което има много дадености, една от която е и тази огромна площ, която може да се използва за изключително качествена спортна подготовка, не само на учениците, но и на професионални състезатели. И точно това е най-радостното, че днес ние поставяме началото, макар и на 1/3 от цялото спортно съоръжение, но всяко начало е нещо, всяко ново начало е нещо добро и дава ни възможности за нови мечти, за нови хоризонти и в края на краищата за по-усърдна работа за довършване на обекта като цяло. Наистина съм щастлив и че училище Левски се обърна и към нас за подкрепа в подготовката на този наистина стойностен проект и че ние имахме възможността да откликваме. Затова искам да използвам възможността да призова всички вас да ни търсите. Ние винаги ще можем да откликваме по най-адекватния начин, но винаги ще дадем всичко от себе си, за да бъдем полезни, както и за вас, като да имате една добра материално-техническа база, така и за учениците, така и за всички спортуващи в Разград. Не случайно го казвам, защото тази спортна площадка е една от най-използваните в нашия град. Изключително много деца и граждани я използват за физическа подготовка и за спорт. И аз като кмет на тази община съм изключително радостен и ми се пълнят очите, като виждам децата, че са тук от ранни зори до късни доби.
Искам да пожелая на добър път на проекта и да има още много такива поводи, които да ни съберат и да ни обединяват в името на нашите деца. Благодаря. Ще поставим началото символично.